やべえ、しのけんごと重たいから。Ladies and gentlemen, Glist. Здравейте, Ванда! А, тук ли сте? Аз видях женати. Аз здраве, Ванда. Не, не сте. Аз така не можах да разбера, ще бегаш ли, ще караш ли? Ще ходим. Ай, на двете. Богат, аз съм 4 човека. Ще ходим, 16 ще да караме. Добре, айде, успех желая. Аз съм вашата група. Айде. Чао, успех! Еми, аз ми слайд, 20 км в час. Къде си останаса? Там ли си седиш? Добре. Значи тук важи правилото на автобуса. Винаги има място за още един. Добре, бе, седи си. После да не се оправдаш. Айде. И на цепините ли гледаш да се раздаде? Да, ще да се пия след тренировката. Така че не знам какво. Дай го и дрона. Дрона. Айде. Пех.
Калина? Вода! Take it.